Зря потребите на YouTube. Аз съм Любо и да. И днес играем PvP или PvP, както искате го наречете. Да. Казвам ви, че не съм добър на PvP. Да. И да. Не съм много добър. Сам казвам. Вече за кой път го казвам. Добре, малко лаги скочите поначално. Да, много малко лаги, защото тук поначално като скочите нови лаги. Тя ще вляза в сервера, да вляза в този. Да, същия. Така. Ще играем на... ще играем малко на Survival Games. Че отдавна сме играли. И да. Добре, влизам. Така, снимам ли? Снимам. Добре. Май ще има ново видео скоро, но не знам, ще има май гости, които ще снимат с мен. Но не знам кои са те. Ще подскажа после. Четири, 3, 2. Почваме. Да, стоп. Чакам. Така, както виждате, тук ни лаги. Защото ми казвам това PvP, дето бях, много лаги като скочи то. Събим с браба. Добре. Сега това. Те да убим този чаха. Пошанки. Ти. Добре. Кой ма би ще го убия? Да. То аз мога с такъв меч. Какво? Кайте аз хора попъках нещо. Така. Влизам в Survival Games. И сме на този мап. Добре. Той не пише ти, защото това е английски сървър. Да. Нещо не ми върна малко. Добре. Така, разкачам. Както знаете, май ще имам сър, защото вчера се опитах, но не стана. Но не се знае дали ще стане. Ще питам един приятел, той може да направи. И да ме направя owner. Тогава може да снимам в него. Да знаете, че може да имам да играя с фенове, но не знам. Този дъжд, майко, че лаги. Майко, бати дъжда. Ай. Така. Трябва да бягам. Понякога връща. Кой ма би, бе? Бива. Аз дали не взема нито... Майко, само откъде има меч. Не вземам като нищо. Някакво оръжие, ако има. Просто толкова ми кликнал той. Аре, скоро да го бият нещо. Ползат мен.
този диамантен казва сама. От пак с меч. Това е респект. Аз... Добре. Айде, я заминах. Айде. Вече виждам заглавието на епизода. Да. Не, много лаги. То сърце така. Да. Майко. Не, чакай. Виж път мога да бягам път. Там. За майстърване. Така. Чест. Има. Лък. Изстрели 30. Айде бе! Ако победя един път поне, и ако стигна до 10 мача, няма да бъде загуба. Загуби! В епизода няма да бъде така. То се знае, ще бъде обратно. Ама, че мисля, че ми се престори. Айде, чао. Аз да не знам. Ай, майко, ако бях го убил. Майко, какво ще стане? Ще да го убия. Добре, приятели. Сега тук... Оф, как ми звънна. Снимам 7 минути. Тук ще бъде 9 минути. Ако искам, запитвам се вече отново към Survival Games също. Така, влязохме. Да. Скоро очаквайте нов епизод. Това го казах, да. Това го казах. Добре. Да. Сега ако умра, тук спираме епизода, защото вече направо. Аре, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Това. То знам. Знам по този. Тям където има честове. Да, така. Сега. О, понял. Ще сложа гол. Така. Тези напред. Не по-почти станахме даймонд. Вземаме това. Като му разпирам епизода съм казал. Планиран съм. Само ми трябва меч. Всичко е перфект. Каска, каска. Какво съм се планирал? Това е. Това е. Това е.